Нема ти казвам, че съм се снимал, вата, ама да знаеш, че съм се снимал, защото нямаш батерия. Може да не си снимал. Може и да не съм ли? Не бе, не знам, аз не разбирам как се работи, ама... Добър ден, добър вечер или добро утро. Сега при мен е след обяд, леко към привечер. Какви нови апдейти има при мен? Общо взето, нищо ново. Само си сложих едни други бузи на каската отвътре. Реално самата подплата навътре. Бузите ги взех от теска и сега каската вече ми е по-плътна и по-така, моята си каска да кажа. Откакто беше с емката, защото емката лекичко помекна и каската ми шаваше на лево надесно. Сега така е по-добре с тия бузи на ЕС. По-пътно чувствам и както трябва да се рия една каска. Другото е, че зад мен е апчо-кебапчо с V-образния мотор. Малко съм си спрял въздуха с тази ризница, където облекох сега под това якенце. Направо ужас. И отиваме до Малинде. Нищо интересно, нищо различно. Апчоки бабчо има нещо да си прави по мотора. Кой е апчоки бабчо? Един бъдещ мотовлогър, най-вероятно. Скоро го очаквате на ефира. Аре бе, къде си бе? Него е тук зад мен. Та това е покрай мен. Новото. Мотора не си го бях карал от както карах до Сърбия. Видяхте предишните епизоди. И сега е времето да ви подсетя да се абонирате за канала, ако не сте го направили. Тъй като продължава статистиката горе-долу да е 50 на 50 абонирани и неабонирани, които гледат видеото, ще ви помоля. Има отдолу един бутон абониране, subscribe. И една камбанка, като го цъкнете това, ще получавате известия. Те първо предстоят интересни маршрути и интересни неща с интересни мотори, не само с ямашката на нея. И с други. Honda VTR. Яко. И тя е с мита с гуми. Интересно е, много е тесничък този мотор. И има як звук. Сенител му е много мекичък, а той, защото е хидравличен. Леле, как искам аз да имам такъв сенител на ерденичката. Е такъв мекичък. О, направо е рай. Другия хидравлика пред живо. И як звук има такъв. Нетипичен, по-различен. Заради V-образния двигател. След това моторче. Има бая сила от ниските. Ха, кефи ме. Аха.
от нищо интересно, го превърнах в нещо интересно, само като си размехме моторите и той да види моя как е, аз да видя неговия как е. Ти огледава се вижда, много яко. Снимай. И сега като че ли като смених тия бузи на каската да ме пътре, май каската се зарна по-тиха. Или може би си въобразявам, не знам, ще трябва малко така по-често да я покарам. И се сетих всъщност защо може би е станало по-широк. Защото се носа на главата. После е смисъл, като слезе от мотора и си я надевам до половината на главата и тя така се разширява. Всъщност, което не е много яко. Но пък тези подплати отвътре са там 50 лева. Двете. Реално това нещо промени размера между SM и така. Как е машката? Да. И кажи как, друго ли? А? Друго ли е сме обратно? Ми, яко си е. R16-ката. Отзад наистина не мога да се познае дали че е R1. Леко ще кажа тази шестотка. И като се подаде, довиждане. Готино си е V-образното моторче. Сила от 2-3 хил оборота, много яко. Ей, тук са тапа на рейса. Ядец. Той тук сама има спирка. На този мотор, че да се отворя визиора, да го чувате още по-добре. Много приятен и е... Тук реално седалката не си разтваряте краката чак толкова много, не е много широка. По-тесна и седите някакси по-естествено на мотора, като при Дукатите. Там също седалката е много тесничка и много приятна. И стойката му е нещо междинно между R1-ицата, приема пистов мотор и по-така туристически мотор. Удобен е, мен ми е удобен. Това ВТР. Колко бика е това, бе? Доста яко! Направо няма си да представя, бе! И с толкова хидравичния сенитъл е... Чеки страшно, бе! Да! Аз направо на... Дори не знам дали се би включил пак! Яко! Малко ми спеши, брат! Да, има ви... Да! Ай, на това седалката му е по-тесна и нека си седиш по-естествено, това е широкочко! Да. Яко е! Ама на тебе това ти отива. Да, вандалски е, да. Ощето по-дърси на пърче, а това малко
работи. Да, да. То е по-удобен паралелно, няма какво да си говорим. Не върви като е рейдиста, не? Но върви доста прилично. Прилично рейд. Харесва ми как е равен във всички обороти. Върви равномерно. И от ниските до високите. Така. А? Нали? Насам? А ти откъде си ги вземе? От Пловдив, Moto Station. Аха. Трябва да се взема пак за ереницата. Як мотор, колега, това шестотка ли е? Шестотка ли е това? Ветерна Хонда. Харесва ми. Какво става, Мишо? Не бе, не се случва. Тук съм бе, заби го, няма падна. Няма бе, няма падна. Сигурен брат. Настимен. Бе, и аз тук возим се на редови 4 цилиндри. Да видя как съм забравил. Нема ти казвам, че съм се снимал лата, ама да знаеш, че съм се снимал, защото нямаш батерия. Може и да не съм ли? Не бе, не знам, аз не разбирам как се работи, ама казал си, че ще ме втучи влога и че ще си купиш ВТР, да знаеш. Снимам бе, знам аз бе, разбирам бе, знам как се цъка бе, ти споко, чакай. Имам GoPro, чакай, Black Edition. Микрофон е вътре бе. Е, аз на кой говоря тогава бе, той не се е чул. Къде е микрофония бе? Той си не види. И аз ще стана влогър като порасна, ще стана влогър като бати чел. И така, приятели. Това ще е влога за днес. Покарах малко ВТР. Тази хондичка е образна, удобна. Сега си палнах моята ямашка. R16-ката, отивам да хапна нещо и се прибирам. А на вас пожелавам приятен ден, лека вечер или добро утро, зависимост по кое време гледате видеото. Чао от мен и до нови срещи и не забравяйте да се субскрайбнете за канала. За мен значи много вашата подкрепа. Благодаря на всички, които са се абонирали до момента. И следващите неща, които правя и които те първо ще правя. Хайде, чао, чао и до следващия влог.
Bye-bye.